Живота ми се дели на две основни части, преди 10 ноември и след 10 ноември. Макар че аз заминах от страната една година преди Нежната революция. Спечелих конкурс за концертмайстор на големия оркестър на радиото в Холандия и пътувах. Спечелих между 10 кандидати. До това време бях в Пловдив. Аз няколко пъти съм живял в чужбина всъщност. Преди това завърших майсторския клас и взех голямата диплома на Академията Гилдхол в Лондон. Аз бях четвъртия или петия българин през 80-83 година. Първия беше Минчо Минчев, добър мой приятел, може би най-големия български цигулар в момента. След това живях там 3 години и работих даже през 80-те години. Бях преподавател. По това време беше по-трудно да се пътува за нормалния човек, но музикантите, художниците пътуваха малко по-лесно. Аз бях спиран самия един или два пъти за конкурс в Виена, Австрия. Излезе ми по-късно визата, но направихме невероятни неща, за да стигна. Но веднъж вече с оформени документи по-лесно се пътуваше. И по този начин стигнах и до Холандия, където се явих и спечелих конкурса и започнах от 1988 година да работя. И всъщност там останах като концертмайстор 25 години. След това бях на свободна практика още някоя и друга година в Холандия. И всъщност ми се събират някъде около 33 години в Холандия. В същия период бях и гост-професор в Хокшулето на Есен, то се казва Фолкванг и то в момента вече е университет по изкуства. Аз попаднах в културния шок през 1980 година, когато за първи път отидох в западна страна и това беше Лондон. И действително първите няколко месеца беше невероятно. Знаех езика малко, но ми беше много трудно да вляза в контакт с хората. След което заобичах този град, защото започнах да посещавам музеите, National Gallery, концертните зали. Преходът беше много страшен. Аз считам огромно предимство, че съм роден в град като Пловдив. За мен това е един световен град, свободен град и той винаги е бил такъв. Винаги е обединявал различни етноси, всеки е носил своята култура и винаги е приемал другия. На мен е Пловдив, когато мисля за него, ми напомня за Константинопол в средните векове. Разбира се, не толкова голям, но също толкова събирателен. И той продължава да бъде такъв. Аз съм израсвал с художниците на Пловдив, с големите Димитър Киров и Георги Божилов. Аз бях млад, те вече бяха на възраст, но ходих на всичките им изложби. Но никога и за момент не съм се представил, че аз самия ще рисувам. Изчаках те да си отидат, така да се каже, от света и от живота. Но сякаш изведнъж някакъв импулс е появил мен. Изобразителното изкуство се появи през 2012 година, значи 10 години.
Това беше един период, който имах някакъв здравословен проблем с зъб. Извадиха зъба, стана възпаление, подух се, антибиотици дълго време. И в този период не можех да сложа цигулка отдолу. Имах една приятелка, която дойде и така на шега, вика, и сега какво правим? Почни да рисуваш. И аз си смях. Точно както би си смял всеки човек. И нищо не казах, на другия ден тя дойде и донесе направо хартия за рисуване. И Буи, вика, останали се вкъщи от децата, може пък, вика, да ти успокои напрежението. Оставя ги, два дена не помислих за тях, на третия ден влязох и се заиграх нещичко и от тогава не съм спирал. Вече 10 години. И съм много щастлив, че можах да започна в Холандия, защото Холандия е една приказна страна, много красива и там цветовата палитра е много изчистена и много красива просто. Друго не мога да кажа, великолепна е. И човек се учи от това, което вижда. Цвета и звука по някакъв начин аз ги свързвам. И така и се получи нещо като симбиоза. Аз обикновено, когато откривам моите изложби, свиря в началото. Но ето, скоро открих 25-та си солова изложба за 10 години. Просто и аз не съм очаквал от такова количество. Но за мен това е вече нещо като цигулката, в смисъл, че моята вътрешна дисциплина на творец по всякакъв начин ме завежда до масата, до хартията или до платното и отново започвам. И за разлика от цигулката, когато свирих на цигулка, аз съм започнал също на 6 годишна възраст, за разлика от това, цигулката мога да си почина 45 минути свира, 10 минути почивам. Тук съм забелязвал, че 2 часа не ставам от масата. Мисля, че времето, в което сме оцелявали просто, макар сега да не е по-лесно с всичките неща, които ни се струпват, инфлацията и нататък, но хората вече някак си вътрешно усетиха, че музиката не е само духовност, музиката е основно нещо, както храната. И човек без духовна храна също остава беден и нещастен, бих казал. Докато музиката му дава това невероятно удоволствие да отиде, да се откъсне за час и половина, да преживее емоцията на композитор преди 150 години и да усети едно вътрешно удоволствие, едно вътрешно чувство и пак да се навдигне енергията му така, че на следващия концерт отново да дойде. А ние сме артистите, музикантите, това се опитваме да направим. Да повдигнем малко енергията на хората, на нашата публика, на обикновения човек, защото и ние страдаме от битовизмите в живота, както всеки от хората. Но в един момент ние успяваме, дори вкъщи си, малко да забравим за това. Ако можем и това малко нещо да го дадем на хората, да ги дръпнем малко нагоре, да си излязат с усмивка от залата, аз мисля, че това ще бъде най-големия ни подарък и най-голямото богатство за нас. Huh.